Лекарски кабинет е продавал нелегално лекарства в село Галата. Подробностите след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Ловеч. Аз съм Илана Ангелова. Намаляват пожарите в Ловеч. 200 болници в страната въведоха пръстовия идентификатор. Нерегламентирана търговия с лекарства в лекарски кабинет в село Галата. Нарушението е засечено от екип на РЗИ и Ловеч след сигнал. На кабинета е бил съставен акт за административно нарушение. След сигнал на екипа ни, случаят ще бъде проверен и от Министерството на здравеопазването. Над 200 лечебни заведения в страната са въвели пръстовия идентификатор. Сред тях са и 4 от Русе. Това заяви днес при посещението си в Русе заместник министър на здравеопазването Ваньо Шарков. До момента 250 лечебни заведения в страната са заявили желанието си да въведат пръстовите четци. Кога ще бъде официално въведен идентификаторът за всички, доктор Ваньо Шарков не се ангажира, но заяви, че това ще се случи след 1 октомври. Кодът не струва нищо на пациентите и не може да се забрави, допълни още той. Системата носи информация каква медицинска помощ е получил пациента. Когато правите своята първична регистрация и оставите своя телефонен номер, вие получавате след това възможността да ползвате безплатно приложението, с което ще бъдете информирани във всеки един момент, в който Националната здравноосигурителна каса извършва плащане от ваше име. Така че в случая, ако някой се опита по някакъв начин да заобиколи системата и да ви отчете като пациент, вие на секундата ще получите информация за това. Независимо на коя ръка, сложете показалец. В Русе системата вече е използвана от над 600 души. От следващата година всеки български гражданин ще има и електронно здравно досие, и право на електронна рецепта. Това означава следното нещо. В момента, в който на вас ви се изпише тази рецепта, тя отива във всички аптеки. Пациента съответно със своята карта, ето такава карта, отива в тази, в която аптека си избере. Съответно срещу карта на компютъра на аптеката излиза лекарства, които са самоизписани, съответно той си ги получава тези лекарства. Все още обаче не е ясно какво ще струва на аптеките въвеждането на системата. От касата обаче са категорични, че тя е необходима, защото така се въвежда контрол за отпускането и плащането на медикаментите. Намаляват пожарите в Ловеч. Това съобщи днес на пресконференция директорът на пожарната в града, комисар Владимир Кацарски. Данните бяха изнесени в навечерието на празника на българските огнеборци. 2016 година е една добра година за регионалната дирекция поради няколко причини. Първо, че статистическите данни, с които разполагаме към 1 септември, говорят, че имаме намаление на всички видови произшествия, което говори, че изразходваме по-малко ресурс и по-малко финансови средства, а което е добре за държавата като цяло. Другото, което не кара да мислим, че 2016 година е една добра година, е, че през 2016 година започнахме да усещаме и предимствата и ефекта от новата техника, с която разполага регионалната дирекция. И третото, което също не кара да сме така да мислим, че 2016 година е една добра година, това е подобряването както като брой на човешкия ресурс, така и като качество на човешкия ресурс, което е от основно значение за доброто и професионално справяне с възникналите ситуации пред службата. Регистрираните произшествия към 1 септември в Ловешка област са 983 към 1048 за миналата година. Пожарите с материални загуби са 112, а през 2015 – 164. Най-голям е броят на произшествията в жилищното стопанство – 60 и в транспорта 25. Според комисар Кацарски, най-честата причина е небрежност при боравене с открит огън и късо съединение. При пожара загинал един човек, миналата година са били трима. Какво е да бъдеш пожарникар и какво ти дава сила в тази професия, разказва Явор Абаджиев от районната служба в Ловеч, който е отличен от министъра на вътрешните работи с писмена похвала за висок професионализъм през 2016 и за съпричастност към всички процеси. Мотивът е това, че всеки един ден си полезен на обществото по някакъв начин. Виждаш, когато си след происшествието, виждаш благодарността в очите на хората. Това ти дава сили.
В седмицата на пожарната безопасност във всички районни служби в Ловешка област ще бъде проведен ден на отворените врати, ще има показни мероприятия в детските градини, срещи с ветерани, ловешките огнеборци ще проведат и традиционната си среща в местността Айдушкото сборище. Продължава изписването на катедралния храм Свети Свети Кирил и Методий в центъра на Ловеч. Очаква се храма да бъде осветен през пролетта на следващата година. Строителството му започна преди 11 години, а до момента са вложени 3 милиона лева. Катедралният храм има 850 квадратни метра застроена площ, а разгънатата е два пъти повече. Изграден е на две нива. На нивото, което ще бъде отворено за миряните, освен църква, има и салон, баптистери за кръщаване на възрастни, кът за деца и библиотека. На второто ниво има централен храм с три престола. Централният е на светите братя Кирил и Методий. През октомври 2014 година тържествено бе осветен приземният храм във ведение Богородично към катедралата. Още миналата есен бе изрисуван централният купол, готов е и централният иконостас, т.е. богата дърворезба дело на майстори от Смолян. Иконите за него са изографисани, предстои монтажът им. Четирима университетски преподаватели-стенописци с реализирани 36 сакрални обекта и един студент продължават започнатото преди 3 години и в момента изписват централната апсида и пространството над жертвеника, което тематично е свързано с нея. Стенописите са изцяло в традицията на класическата византийска традиция, като са по-скоро реминисценци и интерпретация на палеологовия ренесанс от 12-13 век, който е с класически ортодоксални характеристики. Продължаваме стенописите с тенденция да се организира един рисуван кръст, т.е. приобщавайки централния купол, прилежащите пандантиви, тези триъгълници под него, и четирите свода, така че ще се, отдолу ще се разглежда, когато се изобрази всичко, като един символичен рисуван кръст. В момента в храма текат довършителни работи, поставят се детайлите за настилката от мраморна пода, работи се и по другите помещения – магазин, библиотека, приемна. Очаква се да бъде осветен изцяло през пролетта на следващата година. Единайсет години продължава сагата с една от най-емблематичните сгради в Велико Търново. Бившият окръжен съвет, намиращ се на самия площад пред Царевец, се руши повече от десетилетие. Покривът му пропада, с което всеки ден застрашава живота на стотици туристи. Апетитното място пред входа на самия Царевец става причина за нейната продажба през 2005 година. Първият и собственик искал да издигне луксозен хотел, но плана му пропада, когато го осъждат до живот за поръчково убийство. Известният наш археолог професор Казимир Поп Константинов е само един от търновските общественици, които смятат, че на место хотел сградата е трябвало да остане музей. Тази сграда попадна в ръце на частници, които не са заинтересовани. В този ъгъл най-добре би стоял археологическия музей, защото той там е добре, но той вече е много труден за посещение. Няма къде да спрат автобуси. А тук е възлово място. И човек само като се обърне и като погледне окаяното състояние и си задава доста въпроси. Днес Сметната палата, която е преживяла две световни войни и три земетресения, изглежда няма да оцеле още дълго. Влошеното й състояние поставя под риск безопасността както на стотици преминаващи туристи, така и на смелите улични художници, които проникват през незаключени врати и разбити прозорци. В някогашните институции всеки ден е ден на отворените врати, защото катинари няма, а достъпът до сградата е свободен. Автогарите ще бъдат разделени в три категории. Решението е на министъра на транспорта Ивайло Московски. До него се стигна след като няколко месеца експерти и от администрацията и представители на бранша обсъждаха различни варианти за създаването на нова система. Нейната цел е да бъде гарантирана предоставянето на качествени услуги за гражданите, включително и на тези с увреждания. От Министерството на транспорта увериха, че новите изисквания няма да създадат допълнителни тежести за собствениците на автогари.
Град Дулово, Силистренска област е на път да остане без автогара. Ако това се случи, стотици пътуващи ще останат през зимата на открито, а автобусите ще спират на улицата. Новият собственик на имота иска да строи на това място бизнес център с басейн. Бизнесменът предлага на местните власти, ако искат в града да има автогара, да я вземат под наем или да я купят. През февруари тази година Хасан Муса става собственик на автогарата в Дулово. Купува я на търг от частен съдия и изпълнител срещу 1 300 000 лева по документи, за да я модернизира. Се прави бизнес център, модерни неща се правят, където да изглеждат красиви, хубави, които човек минава оттам, да му е приятно да гледа. Той декларираше, че няма намерение да променя предназначението на автогарата и тя ще продължава да си функционира като автогара. Но след няколко месеца, откакто придоби собствеността, станахме свидетели на съвсем друго решение. Новият собственик поставил две условия. Още да не плаща данък сгради и такса смет и кметството да реши проблема с наличието на таксита в района на автогарата. Но тъй като условията му не били изпълнени, сега предлага новата си собственост под наем или за продажба. Най-добрият вариант е да си имаме собствена автогара, защото който и да е собственика, аз не съм сигурен, че след време, въпреки споразуменията, че няма да се стигне до някакво друго решение, което е в разрез с интересите на населението на общината. Тук е имало и трябва да има. Трябва да има автогара. Аз ще бъда един от хората, които ще ги агитирам да протестираме за автогара. Щом няма начин да се спаси, другия вариант да се направи на автогара. От кметството вече са разпратили писма до Министерството на финансите с очакването Дулово да получи субсидия за построяването на нова автогара. Защото ако градът остане без автогара, ще настъпи хаос не само в общинската, но и в националната транспортни схеми. След като депутатите гласуваха на първо четене, дарените храни да не се облагат с данък добавена стойност, все повече земеделски производители са склонни да даряват продукцията си. В момента голяма част от фирмите и производителите масово предпочитат да изхвърлят или бракуват стоките, на които срокът на годност изтича, отколкото да ги дарят. Причината е, че така им излиза по-евтино. От 8 години Пенка Христова се занимава с отглеждането на зеленчуци в град Мартен. Предлага стоката си на кооперативния пазар в Русе. Казва, че рядко и се случва да не успее да я продаде. В противен случай изхвърля зеленчуците в контейнера. Сега обаче жената е доволна от предвижданите промени в закона за ДДС върху дарените храни. Аз обичам да помагам да дарям на хората, защото народът е беден и има нужда от такива работи. И е много по-добре да го подарим, отколкото да го хвърлим. И до сега Пенка Христова е дарявала, но в много по-малки количества, тъй като нямало как да прекрачи буквата на закона. Гледам просто да или да подаря, да помогна на 2-3 домата, 2-3 чушки, като виждам, че му треперят ръчичките и че няма стотинки. Да му ги дам. Затова Пенка Христова апелира към всички свои колеги земеделски производители да се замислят преди да хвърлят стоката си на буклука. Над 4000 млади изпълнители са участвали в музикалния конкурс «Надежди, таланти и майстори» през последните 20 години на неговото съществуване. Съобщи в интервю председателят на журито професор Виктор Чучков. Оказва се, че фестивалът е по-известен в чужбина, отколкото у нас. Използвам случая да благодаря на основния виновник в кавички. Това е община Добрич. Тя се е натоварила с една задача. Даже хората, които са работили през тези години, не могат да се дадат сметка какъв отзвук има този фестивал, конкурс. Той е конкурс на фестивал заради изявите, го нарекохме, в целия свят и най-вече в много европейски страни. Много е познат. От България ние не говорим непрекъснато за този фестивал, конкурс, но самите музиканти и публиката може би трябва още повече да го оценят. Професорът признава, че оценяването на деца в конкурс е твърде деликатно занятие. Винаги съм се старал да не да въведа, да подтикна моите колеги да се отнасят с усмивка към участниците. Ръкопляскаме. Рядко в света журито ръкопляска след изпълнение. А това топли изпълнителите и при посрещането, и при изпращането. Добричката сцена е трамплин за много известни вече изпълнители. Уникалността на фестивала е, че събира на едно място всички инструменти на класическата музика, а до неотдавна и оперно пеене. Добрич даде 20 години подиум на световната
световния, така елит на талантите. И мисля, че единственото, което искам да кажа, че това е конкурс, фестивал, абсолютно уникален. Закриването на фестивалът конкурс е утре с гала концерт на лауреатите и журито. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. От екипа ни и от мен Йоана Ангелова. Лека и спокойна вечер!